последно време работите, които правя, са по-сюрреалистични. Това, което ме отличаваше, беше една техника по-самобитна, но винаги съм държала на формата. Това, което ме вълнуваше тогава, да изразя, че човек е притиснат, хванат в капан в нашето съвремие. Може би това бих казала, че ме определя. И тази форма не е самоцелна. Тя винаги върви ръка с съдържание. Моя изказ е далеч по-асоциативен и сюрреалистичен, бих казала. Не съм така директна, както при някои други колеги. Лилавите камъни е една по-нова посока, която се появи от преди 2-3 години. Тоест, опитах се в един пейзаж, пресъздавайки, защото този пейзаж е почнат на Дунава по време на пандемията, в един реалистичен пейзаж да сложа някакъв елемент, който определено не е реалистичен. Идеята ми е, че ние навредихме на природата, ние подменяме непрекъснато. Тази нишка, мисля, че се появява и в работите, които работя в момента. Това е едно реалистично дърво и всъщност няма листа, те ще бъдат и като изкуствени топки, коледни. Това е подмяна. Уж е радостно, трябва да бъде красиво, но самото дърво не е украсено. Понеже ще има и човешко изображение, считам, че ще мога да изразя идеята, за която преди малко споменах. За подмяна. Дипломацията е вид изкуство. Ако кажем, нали, то е много по-свързано с логоса. Въпрос е за каква кауза го правиш. Това е от много голямо значение. Ако диалогът тече между преподавателя и ученика и този диалог е искрен, тогава наистина се получава израстване. Това, което и при мен го отчитам. Тази яркост в електронните изображения, това по някакъв начин почва да ни влияе. Сякаш окото търси повече дразнение, повече дразнители. Формата трябва да бъде по-необичайна. От малка рисувам. Майка ми беше много против, но аз реших, че ще бъда художник отрано. Баща ми се поласка, защото баща ми беше архитект. И до ден днешен, между другото, обичам много музика, страшно много се интересувам от друг тип визуални изкуства, от архитектура непрекъснато. Чета, гледам, но наистина творческата самота на ателието ме привлече и край. Тази любов остана за цял живот. Всъщност аз се чувствам най-добре, когато си работя, когато картината ми стане. Но това е кратко. Тази радост е кратка. Когато човек създава и се надявам да оставя дира след себе си, мисля, че това изгражда личността.